Панорама следи личности, места и събития от историята на Варна, които ни свързват с европейските ценности. Панорама следи. Неделя в 18:30 часа с Любомир Кутин. Здравейте, уважаеми слушатели! Вие сте с предаването на Радио Варна "Панорама следи". Автор и водещ е Любомир Кутин, а на звукорежисьорският пулт е Кремена Георгиева. В няколко предавания вие имате уникалната възможност да се срещнете с Галина Савова. Безспорно най-значимата оперна певица, родена във Варна. До неотдавна Галина Савова представяше с забележителен успех по световните сцени едни от най-трудните оперни сопранови роли. Представям ви с незначителни съкращения нашият разговор през лятото на тази година във Варна. В миналото предаване Галина Савова разказа за детските си спомени от Варна, за първите си срещи с музиката, ученическите и студентски години. Тя усвоява тънкостите на оперното пеене при професор Христо Бръмбаров. Големият наш вокален педагог през 60-те и 70-те години на миналия век е подготвил за голямата световна сцена, освен Галина Савова, и Николай Гюров, Стоян Попов, Асен Селимски, Никола Гюзелев, Гена Димитрова, Стефан Еленков, Нели Бошкова, Димитър Петков. Събирахме се заедно с професора в една голяма стая. Той ни разпяваше пред всички, един по 10 на минути. След това имахме на край на седмицата пак пред него вече материал. Пеехме песни, арии, които подготвяхме с Атанас Атанасов, един изключителен музикант и пианист. И това беше ученето. Той имаше тази тактика, поне тогава. Разпяване по 10 на минути всеки ден и някъде петък и събота с материал. Пак се явявахме пред него с пианист. И така, 4 години изминаха много бързо. Аз завърших в 4-ти курс и разбрахме, че операта прави конкурс за спинтов сопран или драматичен. И майстрото каза, че трябва да се явя. Аз и при него бях послушна много, като каза, добре трябва. Още не бех взела дипломата, но вече бях свършила 4-ти курс. И се явихме, помня, доста драматични гласове. Единият беше Гена Димитрова, тя беше завършила вече 2-ри майсторски клас. Тя беше преди мен в академията влязла. Значи тя беше едната, аз и Стефка Попангелова, която пееше, мисля, във военния ансамбъл, солистка беше и току-що беше се върнала от някакъв конкурс в Тулуза и беше взела първа награда. Нещо много ярко на оперното небе. Всички залагаха на нея, мислеха, че ще направи страшно голяма кариера. И аз бях доста сконфузена и така пооплашена малко, но другите две конкурентки бяха доста силни. Но въпреки това майсторът каза, трябва да се явихме се. Взеха и трите ни. И след това вече започна работата в операта, която мисля, че даде най-бързите и най-добри резултати. Сцената, режисьора, оркестъра, партньорите, всичко това много бързо разви и доразви всичко. Бехме още стажанти, нас не приеха като стажанти. Тогава имаше такъв статут. Взеха ни и трите като стажантки и трябваше всяка от нас да покаже качествата си и след това ще да се реши кой ще остане. Ще бъде назначен за артист, кой ще отиде някъде в провинцията, евентуално. За щастие и трите успяхме да защитим както трябва местото си в операта и бяхме назначени. Гена получи Набуко да направи чудесно, получи назначение. Аз направих Тоска, защото в началото трябва да кажа, че първата година ние бяхме на малки партии. Аз съм пяла Инес от Трубадур, Флора от Травията, някаква малка партика, каква беше Графиня Чепрано съм пяла. Това бяха първите стъпки. Беше безкрайно правилно това, защото се спомням, че първият ми спектакъл на Флора на сцената, аз не знаех с кой крак да изляза. Просто трябваше вече да изляза на сцената и изведнъж
Това ме спря. Не знаех с кой крак да тръгна. Смешно, нали, защото в академията учим етюди, сценки правихме от опери и така нататък дуети, но сцената е нещо по-различно от малка сцена в театъра или в консерваторията. И след този период, даже не бяха 2 години, бяха година и половина, може би, и назначиха мен след Тоска спектакъл, Гена след Набуко, Стефка, може би Трубадур, Трубадур. През 1970 година Галина Савова е сред лауреатите на 4-тият международен конкурс за млади оперни певци. В Златния фонд на Българското национално радио се съхраняват няколко записа с нейно участие. Слушаме я в камбаните от Дебюси. Вие сте с предаването на Радио Варна Панорама следи. Голямата оперна певица Галина Савова пресъздава с увлекателния си разказ атмосферата в Софийската опера през края на 60-те и началото на 70-те години, когато започва нейната професионална творческа биография. От тогава датира любопитното й съперничество с Гена Димитрова. И двете големи оперни певици са обречени в продължение на десетилетия да делят общи роли по световните оперни сцени. И така назначиха ни вече за оперни певци. Дойде този, кой поред вече беше, не знае, оперен конкурс. Аз нямах намерение да се явявам, защото просто нямах още интересен репертуар. Маестрото беше, който настоя и той знаеше какъв репертуар имам. Аз имах много малък репертуар все още. Имах Дон Карлос, който намирах за не много интересен. Просто за моя натурел, за мен беше малко бледа партия. Имах Русалка от Дъргомишски, Момчил от Пипков. Много малък репертуар. Наистина и не това, което ми се струваше интересно за мен и за моя глас. Най-голям спомен имам от Иван Маринов. С него подготвихме Тоска. Той беше за мен безкрайно странен, но интересен човек.
На настроение се беше, с хумор, с заедливостта, но беше един честен музикант и специално за Тоска ми страшно много помогна, както и Атанас Атанасов. Режисьори, аз работих в академията още с Карджиев. Той подготви етюдите, първите стъпки, той ми обясни просто всичко най-основно за поведението на сцената. След това имахме Петър Щърбанов, Мишо Хаджибиншев, с Бушнаков много страшно много сме работили. За мен лично остава незабравим Покровски. Той гостува в Софийската опера по това време. Ние правихме Невидимият град Китиш и Девицата Феврония. С него бехме двете с Гена на тази партия, Девицата Феврония, главната женска партия. И си спомням, че някак си не знае как, но се знаеше, че Гена ще пее премиерата. И си репетирахме най-спокойно на 5-ти етаж. Това с тя. И малко преди премиерата господин Покровски реши, че аз трябва да пея партията. Което не се хареса никак на колежката. Там като че ли започна голямата и любов към мен. То се знаеше, че тя трябва да пее премиерата. Но Покровски намери нещо някакси по-наивно и по-невинно, може би, което беше необходимо за Девицата Феврония. И така, той се настоя, той се наложи, аз пях премиерата. И с тази опера, вече с Софийската опера, бяха първите изяви в чужбина.
Галина Савова започва международната си кариера от Франция. Първоначално с трупата на Софийска опера, а в последствие и самостоятелно. Сред партньорите й специално място заема Пласидо Доминго. Случаят ме заведе в Париж и там беше моят дебют на Турандот и оттам започна световната кариера. Всъщност доста години в България не съм била. Само 6 години. И след това вече имаше години, в които съчетавах изяви в България и навън. Накрая от 79-та година вече продължих само в чужбина. Може би това беше едно от най-добрите ми качества, че аз винаги бях влюбена в партията, която правя. И съответно, с колегите, с които работя, те бяха най-хубавите. За щастие им съм срещала наистина едни от най-добрите, между които се откорява Пласидо Доминго, с който сме пяли много пъти, за първи път в Барселона, в Турандот. Бяхме партньори, той беше в началото на голямата си кариера, още наистина съвсем началото. След това вече сме пяли в Метрополитен, в Виена, в Майами пяхме Андре Шине заедно, Тоска сме пяли. Изключителен наистина. Не само като човек, но и като музикант. Той е абсолютно пълния образ, пълен музикант. Както виждаме, той започна и да дирижира, и режисури прави, и е директор на опера, и много добър пианист. Сигурно това най-много му помага. И е изключителен като човек и като колега. Още от самото начало. И все още продължава да пее, знаете, и да дирижира. Последно го чухме в Милано като баритон вече. Просто той знае точно кога, към какво да се насочи и е винаги най-добър. В дългогодишната си международна кариера Галина Савова е срещнала много от най-големите диригенти. Заедно с това, тя с огорчение отбелязва нарастващата комерциализация в света на изкуството, която неизбежно засяга и операта. Диригенти, трябва да кажа, че разбира се, то просто като клише ще прозвучи, най-известните по мое време, които беха, казва се, те са най-добрите, те се срещаха в най-големите театри. За Метрополитен беше Лев Вайн, който беше много години директор на операта. Най-много с него съм пяла, с Пътане, с Лорин Мазел. Много често казвах за някои по-малко известни, че са много добри, наистина, между които беше един Мазини.
много малко познат в света, но това беше един изключителен диригент. Мислите ли, че в операта и за изпълнителите сегашното състояние прави така, че най-добрите да са на върха или просто най-добрите са резултат от някаква рекламна шумна кампания? Абсолютно рекламата в момента е ръководещата. По какви пътища, как става влизането, да кажем, в Еми, в Сони, това не мога да ви кажа, защото не съм... На времето също имаше възможности, но когато отидох за първи път в Нью-Йорк, най-големите импресари, които бяха на Павароти, ми предложиха да работят за мен. Те ме потърсиха, след като са чули, може би, първия ми спектакъл. Първият ми спектакъл в Метрополитен беше Аида. И то аз бех там с договор за Джоконда. И то за да направя репетиции, защото аз на следващата година щях да пея Джоконда в Метрополитен, но нямах време за репетиции. И Левайн, понеже много настояваше и искаше да ми има, така направи, че една година преди това аз отидох за репетиции, защото там оперите се повтаряха периодично, всяка година по няколко спектакъла от целия репертуар. И така бяха за репетиции там и случайно тази госпожа Надя, наша колежка, Маласпина беше с договор за Аида и тя изведнъж се почувствала несигурна и не можела да изпее съботен спектакъл от Бродкастенс. Правяха предаване в цяла Америка в 2 часа. Да. Тя изведнъж се почувствала несигурна в 2 часа по обяд да пее и отказва спектакъл. Но това става в четвъртък надвечер. И аз него бях свободна от репетиции и си спомням, че се впуснах да опознавам Нью-Йорк. И ме заваля някакъв страхотен дъжд и тък му се прибирам в хотела, мокра, абсолютно мокра от глава до пети. Чувам, че са ме търсили от операта може би 10 пъти, трябва мигновено да се обадя на импресариото си и чух тази новина, че трябва да се явя мигновено в операта и да репетирам за събота за Аида. Знаеха, че имам в репертуара си Аида. И така се случи, че аз направих дебюта си в Метрополитен не с Джоконда, както беше планирано, а с Аида. И то цяла Америка чу. Този спектакъл явно са чули импресариите на Павароти и дойдоха да ми предложат с тях да работя. И ми казаха какви условия имат те. Трябва мигновено да им платят $10,000. И аз, по-балкански възпитана, по-български, веднага се очудих и възмутих. Защо трябва аз да плащам? Аз не съм получила от тях никакъв договор още, не съм спечела нищо, а те искат предварително аз на тях да платя. Просто бях невеж, че така се правило. Той ми обясни също, че той има голямо бюро, има служители и на него му трябват пари. После след много години разбрах, че те точно така процедирали и Павароти точно така е започнал голямата си кариера. Но Павароти беше италянец и умен, аз просто не съм разбрал, аз се възмутих. Нашето възпитание беше такова. Казвам, за как може без те да ми предложат нещо, да ми дадат работа, те да искат аз да им плащам. Някакси недостойно ми се струваше. А може би не съм имала и парите, тия 10,000. Може би точно тогава трябваше всичко, което взема да дам нещо такова, сигурно имало. И им отказах. А те са правили абсолютно всички, които са им харесвали, точно така са постъпвали, вземали за тия $10,000 и са започвали голяма реклама. Така се е случило и с Павароти на времето. Той е бил с някаква малка трупичка италианска, гастролирал в Нью-Йорк и точно тези импресари му искат сума, дали е била 10,000 на времето, не това беше преди мен, може би е било по-малка сума. Просто той нямал наистина тези пари, но всичките пари, които трябва да получи за спектаклите, той ги е прижалил, дал ги и даже нещо добавил по някакъв начин. И още на следващия ден целият свят е знаел, че се е появила някаква страхотна звезда. И така, неговата кариера така започна. Аз отказах на тези импресари, продължих с моите импресари, Семон бяха, които бяха всъщност и на Доминго в момента импресари. Ако бех направила това, щях да получа, може би, и тези Сони, Еми, къщите и голямата реклама и сигурно щях да стана мигновенно най-голямата звезда. На Америка там така ставаше. Тогава, сега вече не знае. Но моите възпитания и разбирания бяха съвършено различни. Аз се възмутих дори. И не се подадах. Вие бяхте с предаването на Радио Варна "Панорама следи". Днес ви представихме част от едно уникално интервю с голямата оперна прима Галина Савова.
Следващата неделя по същото време ще продължим с нейният разказ за световните й успехи по най-престижните оперни сцени. До нови срещи от мен, Любомир Кутин, и от звукорежисьорката Кремена Георгиева.